Здравейте и добре дошли в моя канал. Днес отново е време за петъчни творения и ще ви покажа как да си направите мартеничка. Но не такава, каквато можете да си купите или пък от тези, които са с традиционна плетка, а нещо малко по-различно. Мартеницата е символ на дълъг живот, плодородие и изобилие. Белият цвят символизира красотата и чистотата, а червеният – здравето. И така от 1 март всички ние си връзваме и си подаряваме мартенички, въпреки че в последните няколко години забелязваме една тенденция за направата им. Повече се използват кожи и някакви маниста и камъчета, но днес аз съм решила да използвам истинска прежда за моята мартеничка, така че нека да започваме. Ще са ми необходими бял и червен цвят прежда, ножица, пистолет за топло лепене, сърце от картон, вие можете да направите цвете или нещо друго по ваш избор и ще ни трябва една малка линия, която също изрязах от картон. Започвам с редуване на бял и червен цвят, който ще залепя върху сърцето последния начин. Първо е необходимо да се измери дължината, която трябва да покрие преждата и започвам да увивам около малката картонена линия двата цвята, първо червения, а след това и белия. Краищата ще завържа, за да ми е по-лесно, и за залепянето на преждата има два начина. Единият начин е да се нанесе от силиконовото лепило директно върху сърцето, след което отгоре да се сложи преждата, а другия е да нанеса от лепилото върху преждата, след което веднага да я залепя за избраната форма, в моя случай сърце. Изглежда малко по-сложно, отколкото е всъщност, и ако решите да пробвате тази мартеничка, ще очаквам да ме тагнете в Instagram. Сега с ножица разрязвам овитата прежда по ето този начин и всичко, което обясних до сега, се повтаря до пълното покриване на сърцето. Можете да редувате цветовете, освен на един след друг, но и да се опитате да направите нещо малко по-интересно и ефектно. На мен ми беше малко трудно с залепянето, все пак случва се и да изкривите малко като мен, но нищо не е фатално, стига да направите проекта с желание, защото това винаги ще се усети от хората, за които го правите. И тук е момента да сложите някакъв картон, защото с това силиконово лепило има вариант да изцапате всичко, като мен, нищо че после много лесно се почиства. Мартеничката ни вече е на 50% готова. Това в момента изобщо не прилича на сърце, а по-скоро има овална форма и именно за да придам формата, която съм избрала, ще трябва да скъся дължината на преждата, като за тази цел ще ми е необходима ножица. Ще се ръководя по формата на сърцето и започвам да работя по детайлите на мартеничката. Значително скъсих дължината на редовете и мисля, че се получи доста добре. В началото казах, че ще е малко нетрадиционно, но ми хрумна идеята да добавя към сърцето достатъчно дълга мартеница, така че да може да се върже на врата, но ако предпочитате, може и просто да си я закачите на яке или блуза с безопасна игла. За мартеницата ми беше необходима известна дължина от преждата. Правя първия възел и започвам да сплитам двата цвята така, както се прави обикновена плитка, но реших белият цвят да го направя двоен. Тук някой естествено трябва да държи края на мартеницата и кой друг освен Стан да помоли за тази цел, но може и просто да сложите някакъв тежък предмет върху края на мартеницата, за да може да я изплетете по-лесно. След като съм готова с мартеницата, с помощта на силиконовото лепило ще я залепя към сърцето и се получи ето това. Преди лепилото да е изсъхнало, премахвам излишното количество от него, но дори да изсъхне, включете сешоар с топла струя и лепилото ще омекне. Така можете да коригирате това, което сте направили, ако случайно не ви харесва. Може също и да използвате един цвят прежда, без да се налага да плетете, просто всичко е въпрос на предпочитание. Друга идея е и да залепите, редувайки двата цвята и от другата страна на сърцето. Така със сигурност би се получило доста по-добре, отколкото е сега, но аз избрах да го направя по ето този начин.
Това може и да е перфектният подарък за вашата майка, баба или леля, с оглед на това, че 8 март наближава и се надявам този проект да ви е харесал. Ако това е така, можете да ми го покажете, като дадете палец нагоре и се абонирате за канала ми. Ще очаквам и снимките на вашите творения в Instagram и това беше всичко за това видео. Чао от мен и ще се видим отново следващата седмица.